Ia gled cu asta. Vata, organizator и шампион. И рекламно лице. И рекламно лице. Ето го и последния участник. Но не на последно място. Ето ги участниците. Един по един слизат. Оставе, Pike Open. Глед, камери на всеки. Оставе, вие колко камери имате? Здрасти, миш се вас, приятно. Здрасти, миш се вас, ние се познаваме. Здрасти, миш се вас. Къде са ви купите? Вие сте пребили. Штукарската е топ. Та ли е за най-голяма штука? Едната за най-нова, другата за най-голяма. Нося риболова в душата. Лого Twitch Fishing имам на главата. По реката винаги с въдица в ръката. Награда. Обяснявай, какви са награда прилага за най-много штуки. Само штука се брои. Който хвана най-много штуки, получава тази награда за първо място. Има и още една, която е една идея по-стойностна. Тя е за най-голяма штука. За най-голяма штука. Отличие, да. И едно шампанско. Ники, на колко години е шампанското? Да, не знам на колко години е. От Корекома е купувано, нали? Да, от Корекома е, поне на 35 години е. Стига, бе. Да. От Корекома. Тук има и още няколко награди. Тука са, Миша, да. Може ти да обясниш за тях. За първо място за най-много штуки 100 лева от Twitch Fishing Shop-а. Както казвам, значи, какво викаш, бе? Ще избиете за 100 лева. За най-голяма штука 50 лева. Тоест си отива тука. И за трето място един марионет минал за плиткажи. Който ще е бонус. За трето място. Лесно. Еми, аре, момчета, почвайте, наградите са ясни, почвайте, ние няма да ловиме, така че да не стана конфликта интерес. Тези ваучери може да ги намерите и на сайта, ако искате да зарадвате някой приятел, пък не знаете точно какво да му изберете, оставете това си избере. Вижте ги в линка в описанието, ай! 5 часа, добре ли да е края? Или по-рано? 5, бе, 5. В 5 часа. Добре, то ще приключи по-рано, аз ще хвана така ли иначе до 1 часа. Повечето риби. Ама първата риба задължително се слага на метъра, защото може да ви е единствената и да е най-голямата. След това вече всяка риба... И всички риба... риби се снимат. Всички всяка риба се снима. Да, всяка риба се снима. За доказателство. И да го запълним това. Да ги запълним, даже да е отвън къде. Е, с 3 штуки една до друга ще го запълним. Аре, момчета, успех! Най-добрия да вземе кутия. После шо не има лайм по магазините, те всичките са наначе в кутиите. Ети интан жокер. Мина един час от състезанието, за момента всички са капо. Аз и Бобката няма да участваме, да няма конфликт на интереси, така че да не спечелим ние наградите. Още никой не е хванал риба, те първа започва деня и да пича слънцето, предполагаме, че като напече ще излезат. За сега абсолютно никой дори няма удар. Продължаваме смятането. Ех, подкова, да ни е на късмет. Какво става, бе? Ай, сега ми удари една. Стига, бе. Мамалка. Къде? Писал от другата страна. Ага, а иначе вчера къде ти биха? Епа тук ми биха, оттатъка ми биха. Тука? Там, да бе. Вчера бошка ти изпусна тук една много голема. Колко голема? Сигурно към 3 кима беше. Стига! Той застанал там да я дърпа. Нема кит, нема нищо. Викам, чакай, бе, чакай, крещи ме там от другата страна. И ето му се откачи отпред. А ти за малко да поведеш ли, бе? За какво ти удари? На Dead Volt? Да. И само така на плик. Как си е? Отдавна не съм те виждал. Какво се случва с теб? Нищо. Де съм? Ама отивам оттатък. Аха, аха. Тук какво да правим? Що? Е, тук, щом вие сте застанали, иначе те са се скрили. Нали? Избегали са, като са ни видяли. А такава, виждал ли си някога? Какво е това? Не, такъв ванкуиш не. Знам, че не си. Той е Fresh Water Tuning, така пише на него. Бобка, ело, ти си фен, бе. Ванкуиш, че е интересен. Гледай къв ванкуиш. Ба. Златен. Не, той на кутията си пише Fresh Water Tuning. С това ванкуиш и с тази пръчка съм вадил толстолоб. 80 кусор сантиметра, 40 минути на дикане в Шкея. И с влакно P02. Штукарско състезание правим. Айде, действай. Айде, вземи купата, има две купи и ваучер за 100 лева. Тък му да дойдеш да видиш къде е магазин.
Вече имаме първата хваната щука, която е претендент за голямата купа. Има щука 60 см, а по принцип излизат писалки, така че с тази щука може да вземе голямата купа. Сега отиваме да видим кой от пичовата я хвана. Трима човека се борят за едно щукле тук. Малкото щукле се премести на храста отляво, избяга и се... тук се настаниха всичките състезатели. Ти Шоги подлъга им каза, че тук е рилата. Да трябваше да им казвам. Папа се е привидело нещо. Не имам валче да си е валче стоя. Викаш единствената штука на язови. Давай, давай, давай. Тая ще се сбърка. Това сега се чуди на къде я фане. Епа е змията. Брои ли се за точка? Да, фанем за детето. Ето я идва насам. Айде тая на метъра поне 40. Вярвам в това, че хубавото предстои. В този свят или си штука, или си оклей. Ти ставаш, те ще я вземеш купата, бе. Да, бе, тая идва и точно на плиткото. И по, е по тоя твоя. Да. Идва и не ме взима. И само е така, фърна ми втори път, стресна си отиде към неговата дърба. Язика ме, защо ще ти удари тапата и гледаш тапата така. Верно ли е? Да. А тръгна по марионета ли? Марионета, да, право си дойде. Обаче явно е хубава. Да, бе, тая 2 кила нека. 2 кила няма, ама, я. Не, далече от 2 кила, ама можеш и да бие неговата. Да, да. Нема кола, човек си нема късмет. А откъде е изкара, от клечки? Ето ние клечките, да. Е, от тия клечки. Ага, от тия. Е, така върлих отсреща. Да. И по едно време я гледаме, така. Хубава. Да, бе. Става, ще я вземеш купата, ей. Ще ги взем всичките даже. Това не е каракуда ми, шаранче. Не, каракуда. За да мога да я фана с ръка, сигурно. Слагай! Това ти е шанс. Кой е фанал? Това къде е най-високи. А, отсрамил е. Срамил. Къде е фанал? Не знам. Нека е там по заливите. Не, нали всяка риба я снимаме? Да. Да, това е 40, верно. Добре, за сега е добре. Направо, верно, гледай как те е изял. Направо я е обезобразил. А, това е пълен с хайвер. Това е хайверен. Сложи му аквариума. Хубаво е. Имам го и малко. Събраваме се, бе. Сега, че биеме некои. Ще биеме некои. И да, почваме некои. Фана ли некои, бе? Една. Една? Много маличко обаче. Еми още една ти трябва. Една е така. Е, там стои до брега, фърлях и не искам. Ти да лут ли си, бе? А, ти казвам, че ще се върне. Бе. Тя някаква клечко земята, това вика метър штука. Ще е такава... Кой от всичките зали? Е, знаеш ли? Е, е, така риба си. Хоре да направим сега разбор, кой колко е. Ники е две, аз съм една. Две ли фана? Да. А ти с какво фана? Едната на силикон, другата на дедфлота. На дедфлота ли човек? Кой дедфлот ползва? И човека е виеши all-in с фурокарбон. А ти си мета и с метален. Е, той ще обере всички купи, бе. То всичко вземе, и ваучери, и ваучери. Чакай, бе, то не е свършил. Виж как спокойно си яде вафлите. Ай, Ники е с две риби, ти си с една, ама той е с най-голямата и с две, така ще вземе и двете награди. Момчета, раздвижете се и... Не знае още. Видех едно дребно, към 40 санта, ама е там в залива. Тук имам чуш, че няма смисъл. Положението е тежко, 8 човека, 6 капо и само двама са с по една. Не, първия има две риби. Остават още 2-3 часа до 5. Да видим какво ще се разиграе. За сега колегата, който е на първо място, печели и за най-голяма, и за най-много бройки. Това не го бяхме предвидили. Единственият колега, който има шанс, е го е, с една риба. Ники, ако хване още една, те е отбял, да знаеш. Няма да хване. Да? Няма да хване той. Давай, тупай, тупай. Там на дренно. Втората 70-ка и си приключил курс. Ай го видех откъде я извади. Та е номер 4. Аз ще вървам само след тебе, да знаеш. Вика, провери къде е автогарата, ще пуска пеша да си ходиш, бе. Пеша ли си тръгвам, Бошко? Това се кълнава странично, виж. Да, да, да. Обаче как се е зашило. Много хубаво се е зашило. Хубаво, хубаво, как ще откачим се. Тя така си здрава, бъде, че... Само как метна между храста и бау, бау. Да? Е, тука си е направил някакво тайно монтажче.
Айде, Бошко, заради тебе метърчето. Вземи си поне метър на хубава фирма, бе. Е, какъв са ми дали са? Странен монтаж, що бе. Открадим от силикона. Ето вече всичко приключи. Четири. Имам вариант за една, ама да е по-голема. Имаш, имаш вариант за по-голема. За бройки вече шанс няма. Да, да. Чай да снимам. Айде, давай, пускай. Айде. Замина. Излезе ли нещо? Нямаш удар? Нищичко. Дори няма последване. Не, нищо. Да, да, и костурите ги няма. Тук са страшни джунгли. Видех някакви каракуди, човек. Там гледай какво става, те идват тук да си фърлят хайвера. Аз това викам да не скачат те. Страшен штукарника въртина, като така, че ни няма кьора варим. 15 човека се фанаха 5 риби. Откачи ли го? Да. 5-0-0. Финал. Айде сега първата награда. Е тая най-яката награда. Вижте каква штука. Ще направим и втори турнир с тази штука. Моля? Друга ме, ще купим друга. С първата награда за най-голяма. Нали, най-голяма. Абе, ти пратиш колко е? Колко е? Колко е? Еби, това там после... 56 см. 56 см. Взимаш. Благодаря. И втора награда. За най-много риби. За най-много риби. Пак ник. Колко бройки? 4. 4, бе. Никой не беше ли скрил така за финалата? Няма, 4. Няма, ние питахме човека, фанал си ги е всичките. За всичките има такова доказателство. Това е, да. Две бяха достатъчни. Бройки. Да, те бяха достатъчни. Еми, остана и третата награда. Чакай той. Е, стой, бе, с тия. Аре, един ваучер от 100 лева. Ой, това ли печел? И един ваучер от 50 лева. И 150 лева от Twitch Fishing, който иска това да гледа жените, която иска да подари подарък на мъжа си, може да си купи такива ваучери от twitchfishing.com, а който може си ги печели. Да, айде, и 150 лева! Това си ги печели! Айде сега и трета награда, понеже всички са капо останалите, трябва да има камък, ножица, хартия. Дайте, момчета! Айде, играйте ги тиши на това! Дай, аре, бата! Дай по-наблизо, чакай. Дай, към ножица, хартия. Раз, два, три. Чупим. Не, не, с хартия. Раз, два, три. Ааа! Той каза, че ще сяда върху вас, за да го спечели. Беше му се раздобил. Добре, е, добре, че си разчистих, Бошка. Поличката, нали... Ако аз бях спечелил купът, ще да влезна гол до кръста в... Викаш, щеше да има екшен. Е, ти влезна до половината, сметни верно, ако беше спечели. Удри! Ще посипи го. Така, стой! Айде! Чай, Польша те штракна. Е, аз колко гнусно капо не бех правил, бе. Сай ЦСКА кубици на финала и трябва да се фрлим от нека. Е, ще бият, ще бият. Стига пъти, бе. Накава той се хартия ме биха. Хай вика Кобрат Пулев. Продължаваме напред. Само измамници. Един си беше взел хладина чанта и вътре риби беше турил. И размързи ги, турил водата и вика фанах. Е, Ванка, аз тебе не съм ходил за риба от преди 10 години. Пако се спехло, къде бех ми сбови. Къде фанах, къде им помогна да фанем оня големия разпер. Преди 10 години ли бе? Повече. 2014, пак нещо подобно. Пет човека, въртиме капото, ама обиколихме цялата тунджа. Въртиме капото, капото. Кой фана? Ти ли фана едно кленче? Аз съм едно кленче, ти един клен и разпърен. Не, не, не. Това сутринта никой не беше фанал нищо и някой беше фанал едно разперенце. Е, такова е едно кленче, май ти ги беше фанал. Да, да. Всичките друго капо, светли от коси една штука през средата, една 700 грама. И мене чак вечерта ми върза с един разпер 3 кила и оня клен къде влизах и аз до гащ. С гащ е до тук, човек. То беше тогава лед. Тогава беше студено. Айде, кажете капо! Капо!